Варна 200 стартира. Най-тежката българска ветроходна регата, която включва дълъг етап от 200 морски мили. Ами почти две денонощия. Каране без прекъсване на море. Голямо изпитание. И за ветроходци, и за лодки. А ако времето се окаже доста тежко, нещата вече опират до голямо майсторство. Миналата година трябваше да стартира тази регата, но заради военното учение в Бургас беше отменена. И тази година организаторите дават официален старт на най-тежката ветроходна регата. У нас 9 яхти се пускат над преварата и ще видим в неделя кои са най-добрите. След тях и Павлин Надворник, който е едночленен екипаж. Той се готви за обиколка на света и това ще бъде една от генералните му репетиции. Много тежко изпитание. Всички се надяват тази регата да успее, а защо не да стане силна международна. Участниците потеглят от Варна, като ще отидат до Балчик, оттам през Свети Влас, до Царево и отново във Варна. Представете си какъв етап. Какъв етап, какво лудо каране. Дай Боже всичко да мине без проблеми. И да има повече забавления, времето да бъде с всички участници. Ето го и президента на федерацията, Росен Марангозов.